днешното време, когато всички природни блага поради прекомерната му потреба и замърсяване, а най-вече годината за употребление водата, оскъдяват в света, ние не бива доброволно и с лека ръка да губим това благо, с което Бог щедро е обдарил земята, в която живеем, и да не марим за неговото опазване и пречистване за ново употребление. Нещо повече, ние имаме свещен дълг не само да опазим природните богатства за идните поколения, но и да се погрижим, защото използвайки природните ресурси, да не увреждаме други компоненти на околната среда, ставайки по този начин причина за увреждането на най-скъпия Божи дар – живота и здравето на човека. Честитейки ви дългоочакваното откриване на пречиствателната станция за отпадни води в град Стара Загора, молитвено отечески благопожелаваме на вас, на всички ваши сътрудници, Господ Бог да ви обдари с сили, за да можете въпреки временните трудности и човешките слабости и домогвания да се трудите все така усърдно за полза на човека. Да ви обдари с мъдрост, за да изпълнявате успешно отговорното си назначение по съхраняването и опазването на екологията и пречистването на използваните води, да всички наши съграждани епархиоти, които се ползват от водата, този символ на чистотата, и телесна, и духовна, да се радват не само на крепко здраве и на добър жизнен стандарт, но и духовна чистота и съвършенство, на многая и благая лета. Използвам случая да ви поздравя с настъпващите празници, както каза и откриващата на тържеството, че днес е Велики четвъртък, седмицата на страданията на нашия Спасител Господ Иисус Христос, Възкресението Христово да го посрещнете в радост, в щастие, в мир, в взаимна любов и да преодолеете чрез Възкресението трудностите, които ви се подлагат от видими и невидими врагове. Честито, брати и сестри, за тази придобивка в престолния ни град, в престолната ни Старозагорска епархия. Уважаеми господин премиер, уважаеми ваше правосвещенство, скъпи бивши министри, замминистри, областен управител, кметове, скъпи приятели, днес ние откриваме най-модерната пречиствателна станция към момента на България. Тя струва 40 милиона лева и тя е направена наистина по всички европейски изисквания. Тя има първично, вторично, третично третиране на отпадъците. Но още по-важното е, че тя наистина постави нови стандарти за енергийна ефективност. Защото именно тази пречиствателна станция е първата в България, която ще преработва метана, ще го вкарва в когенерационна инсталация, така че да може
да произвежда от това ток, който да позволи да се намалят разходите. Министерството се е поставило високата цел да бъде отличник по програма ИСПА, като постигне изпълнение за всичките проекти, за които то отговаря, през магистрала Люлин, през пречиствателните станции на Бургас, Русе, Стара Загора, Хасково, Димитровград, общо от 95%, което ще го направи български и европейски отличник. 95% усвояемост е една изключително висока цифра и висок резултат. Това се, разбира се, благодари и на някои хора от Министерството, които наистина оставиха сърцето си и екипа в този проект, и резултатите са видими. Историята показва нещо много важно. Проектът стартира 1994 година, тогава, когато България и Гърция търсят начин да подобрят ситуацията по басейна на река Марица. 1994 година, това са 17 години назад във времето. Тогава бюджета на първата предприсъединителна програма ФАР е много малък, същевременно проектите за Димитровград, Стара Загора и Хасково скъпи. Те са три пъти по-скъпи от годишния бюджет на програмата. До 99-та година различни правителства прилагат усилия, но не осигуряват съответното финансиране. Това е първият екологичен проект на България от новото време. 99-та година и до Европейската инвестиционна банка и заедно с правителството на България по това време проправят пътя на финансирането на проекта. 4 години по-късно, 2003-та година започват процедури, 2004-та, 2005-та е първата копка, вече в една нова среда и днес, 2011-та година, откриваме. Какво ми казва на мен тази история? Първо, че когато много правителства споделят един и същи приоритет, нещата в тази държава се случват. Първият проект на България вече е факт. Второ, тогава, когато в България ние си даваме сметка, че в миналото, в тези далечни времена, са ни трябвали няколко години, за да осигурим финансиране, няколко години, за да подготвим проекта. Трябва да погледнем фактите и да разберем, че сега не е така. Сега ние сме много по-бързи и много по-ефективни. Ако ние сме подготвили екологични проекти за 60 милиона в продължение на много години, сега това се случва за година-две. Ако ние сме имали на разположение ресурс от Европейската инвестиционна банка от 50 милиона евро, сега ресурс е милиарден. Ако ние сме имали ресурс от оперативните програми в обем на 40, 50, 60 милиона за екологични